А кои са отмиращите професии и тези на бъдещето ще разберем от Божила Симова в разговор с Томчо Томов от Българската стопанска камара. Кои са отмиращите професии и защо отмират? Ами, света се движи с много така бързи темпове. Това е характерното, уникалното за епохата, в която живеем. Технологичните промени навлизат с страхотна бързина. Всичко това се отразява на индустриите, тези нови технологии водят до нови професии, до нови умения. Неизбежно някъде в следващите 10 до 20 години ще изчезнат или ще се трансформират около 50% от сегашните професии, традиционните професии. Примери сега в момента вече можете ли да видите някъде продавачи в видеотеки. Технологията се промени. Телефонисти, машинописки, стенографи, библиотекарите. Могат ли някои от тези хора да се преквалифицират или остават извън пазара на труда? По принцип, това, което показват нашите проучвания, е, че вече няма квалификация за цял живот. Няма веднъж придобити знания или образование за цял живот. През 4-5 години всеки един, независимо какво е завършил, ще трябва да се квалифицира допълнително, а дори 30-40% от хората ще трябва и да се преквалифицират в нови области. Каква част от така наречените професии на бъдещето обаче се предлагат като специалности в университетите? Разбира се, говорим за българските университети. Ами тук вече напипахме слабото място. Значи, първо, българските университети и изобщо образователната система, както казах, трябва да се отвори към ученето през целия живот. Трябва да се подготвят специалисти, които да умеят да надграждат с хибридни умения. Ако той е обучен в една сфера, примерно той е домер медик, биолог, той трябва да притежава дигитални статистически умения, да може да анализира данни, голями данни, свързани с някои извадкови изследвания, примерно в тази област. Така че първият проблем с хибридните умения. Не да завършиш технически университет, след това да отидеш да завършваш икономически и станеш също и специалист по маркетинг. Втория проблем е, че университетите преподават има информация, дават знания, но те не са достатъчно подготвени и като преподаватели, и като база за тези нови технологии. Изобщо с развитието на професията в България не се занимава никой. Университетите предпочитат да предлагат специалности, които се котират пазарно, са търсени, битуват в представите на българина и затова имаме и това струпване на специалисти в една област и дефицит на специалисти в друга. Преди всичко трябва да се увеличи броя на специалистите с така наречените STEM умения. Техника, технология, инженеринг, математика, наука.